Здравейте, уважаеми зрители! Време е за нова среща в света на старите градски песни. Предстоят ни 30 минути, изпълнени с музика, лирика и любов. И за днешното предаване ние се подготвяхме подобаващо, защото амбицията ни е максимално да отговорим на вашите музикални очаквания. Знаете, че Песни за душата е предаване, в което всички вие, ценители на стари градски песни, може да се полюбувате на песните, които обичате и често слушате. Затова ние всички заедно работим, за да съхраним този жанр и да дадем нов шанс на вече позабравени песни. Защото старите градски песни заслужават повече популярност и повече почитатели. Вижте кои ще бъдат песните и изпълнителите, включени в предаването ни днес. Уточнявам ви само, че всички песни са избрани днес от концертните програми на музикални празници Еврофолк. Гурбетчия. С тази песен ще поставим началото на днешната ни среща. Изпълнението е на вокална група Славей към Народно читалище Дружба 1870, град Харманли. Веднага след нея ще попътуваме и с житейския друм, заедно с групата за шлагерни и градски песни Аленмак към Народно читалище Напредък, село Долно Абланово, община Русе. В изпълнение на същият състав очаквайте и песента «Рана в душата». Днес в Песни за душата участие ще има и Стефан Куцаров от Велико Търново. «Бели рожи» и «Гърди си с рози на кичи». Сабина Георгиева от Търговище ще чуем с песента «Ой ти, бекярино», песен по текст на знаменития Асен Разцветников. Накрая ще завършим подобаващо с «Ла кукарача» и дамска вокална група с Тринавско ехо към Народно читалище Развитие, град Дряново. Започваме, дами и господа, с песента «Гурбетчия». Изпълнението е на вокална група «Славей». Ето как пеят сладкогласните певици от Харманли под ръководството на Руси Стайков.
След тази прекрасна песен, която избрахме за начало на днешното предаване, сега ви предлагам да чуете две песни в изпълнение на група Ален Мак от село Долно Абланово. Записите са от петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Сега отправяме поздрави към художественият ръководител на състава госпожа Божанка Узунова и към майстора на акордеона господин Георги Иванов. Остана
пак с мен и всичко нека то преди. Не дей да гледаш моите очи, защото сърцето боли. И искаш ти да бъдеш пак с мен и всичко нека то преди. Настъпи момента в нашето предаване да ви представя и господин Стефан Куцаров. Днес ще го чуем тук в Песни за душата с две песни – Бели ружи и Гърди си с рози на кичи. Оставям ви, дами и господа, да се насладим на класиката в жанра. Бели ружи, нежни ружи, цъфнати са на прозоре. А случайно оттам мина, разболях се, как ги видя. Не ще мина вече оттамо, ще цъфтят ли, аз не питам. Сън сънува тези ружи, по-добре да ги не вижда. Сън сънува тези ружи, по-добре да ги не вижда. Тъжен ден камбани бия, не се жени моята мила. Дали от очи черни ще да блесне две сълзици. Само веднъж ружеца в ти, само ведна сърце страда. Кажете й, докат умра, само не аз ще люблю. Като мра, само не е, аз те любя. Thank you.
Ljubice srozi nekeće, na mladini se nasjeti. Dokle je mladost, ne slada, će nema da si večno mlada. Dokle je mladost, rosni otkasni, grdite bujni nakeći. I što ti je spomena od rada, čeljnic je bila njavka. Spomene od rada, če ti si bila njavka mlada. Целовка дай уста, докле повехне младоста. Изпълна чаша пив не спада, че няма да си вечно. Чаша пивна слада, ще няма да си вечно млада. Вероятно сте подвластни на красотата, която носят песните от жанра на старите градски. Затова сега аз ви предлагам още една любима ваша песен. Специално за ценителите на песните от градския жанр, сега ще прозвучи песента «Ой, ти бекярино». Текстът е на Асен Разцветников, музиката на Михаил Тодоров, а изпълнението на Сабина Георгиева. Бекярино, още
Нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор. Фолклорът – нежна магия, но и огнена страст. Най-неподправеното изкуство, родено от човешкия гений. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 12-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 26 юни 2016 година в Приморско и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди изпълнители от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се състави. Заповядайте! Финалната част на днешното предаване специално запазихме за група Стринавско ехо. Дамският състав е от град Дряново. Този състав ежегодно участва в Старопланински събор Балкан Фолк. Използвам случая сега да ви напомня, че 20-то юбилейно издание на Старопланинският събор Балкан Фолк тази година ще се проведе от 12 до 22 май отново тук, Старата столица. Така че очакваме всички вас, и изпълнители, и зрители. Хубава седмица, дами и господа, от мен Миглена Хаджипенчева и от целият екип на предаването. Учени, които помни, и на баба ми
Вечер в котела, видяк моята Изабела, да целува в тъмнината, една личност по стаката. Аз поисках обяснение, тя ми каза с извинение. Чуй ме, той е танцувача, той ме учи кукарача. Кукарача, кукарача, чешна ми рада да си век. Ты не приспишь, ты не отдашь.